От поне 20 години на сам улица Ради Иванов, русенския квартал Чародейка не е асфалтирана. Хората помнят, че откакто са се нанесли в жилищния комплекс през далечната 1987, улицата не е била ремонтирана както трябва, а тя е доста натоварена през целия ден, тъй като оттам минават всички автомобили, които идват от междублоковите паркинги. Хората се дразнят, че плащат данъци и в същото време се трошат колите в дупките. Ако може и цялостно да се асфалтира, защото колко пъти вече я кърпят, се едно. Предадено ли това в общината, тая подписка? Еми, предполагам, че сигурно е занесен. А от колко години е така улицата? Еми, те кръпките се личат. Значи, откакто е направена улицата, не е асфалтирана, само кръпки. И дори минаваха с една машина, която след няма и две седмици и се изрони всичко и ето се вижда отстрани къде е мозайката. Тъй, че... Защо е в това положение? Не, защото не се поддържа. Нито е минавано да са мие, да са чисти. Изобщо, виждате, тук е пропаднало от канализацията. Ями стана. Изобщо никой не обръща внимание. Краен квартал и това е. До сега дупките от време на време били запълвани с фракция, която се разпилявала от гумите на автомобилите. От общината увериха, че улицата е включена в графика за асфалтиране за тази година.